Кое стикейс. Окей. Сега къде ще влизаме? Къде отиде? Ето сте. Така. Къде ще влизаме? Как? Къде ще влизаме, Боби? Боби. В това ли? Дето е наклонена черта. Добре. Ето това ли? Това зеленото ли? Или това червеното? Червен. Окей. Влизам. Влизай ти. Майко. Ах, убиха ме. Как пак на някого. Yes, как го оцелих. Боби, изчакай малко, видях, че съм написал. Чакай, че съм в битка. Това ти ли беше дето майко, видях някакъв. Майде, моя. Аз съм на второ място. Боби, аз съм на второ място. На първо си. На първо си. На второ съм. Вау. Чухта! На второ място съм. Ти си на предпоследно, мати. Аз съм по-добър в теб. Аз за първи път играя в сервера, баси. Ти ли ме уби? Не. Шкъсти! Да. Манга! Стига. Майко ми. Много мразя. Бум! Ого! Само втора. Бум! Така. Точно мая именно убиха. Кой? Кой? В мапа ли си? Ти в Боби ли си? Ти в мапа ли си? Да. Не те виждам. Ето то. Ти си убил, колко хора си убил? Тече ми ладна. Спарта. Чакай, че нещо ми ладна. Най-спанета. На теб спа ли ти нет? Не. Ето. Готово, пес. Да, ще ме уби, аз не оцелих. Не. Ясно. Yes, как го оцелих. Майко, много сти! Някакъв педна пред мен. Майко, мила. Шума! Майко, страхме, Боби, страхме, Боби. Не знам какво да правя. Ладно. Опа! Боби, видяхте, не мога! Ти ли ме убил, тъп? Майко, ти си супер тъпен човек! Нали знаеш, че сме тим? Гледай, пак ме убиха. Аз имам адския лак. Коя е тази врата в мене? Някаква врата. Кой видях? Как ли ти ме уби? Не. Как го заселях, ман. Да си пич. Той ли победи? Той победи, брат. Той победи. Опа, подсъкнах.
На кой ще играем сега? Пак на това. Добре, кое ма показвай. Спря ли да снимаш или още снимаш? Още ли снимаш? Окей. Хората, знаете, какви предишните клипове. Пак на друго не скапам микрофона, не мога чувам. Окей, Боби. С деветима, къде го има това деветима, че не да видя. Червеното. Е това червено ли? Не, това е пълно май. Червено. Къде че? Вие червено. 5 от 9. Са, 9. Добре, Ашко, премери си. Ето там, така. Нацни, дай да влезнем. Ето. Чакай да видим. Ето тук, в червеното. Ето тук в последата, червеното. Да, там съм. Става ли? Да. Не, пише Apex. Къде си? Чакай. Влезна ли? Влезам. Apex. Вътре ли си? Къде си? Боби. Не знам къде. Тук съм. Аре! Я Джанима. Някакъв моби. Стига си ме убил. Аз тебе ли убивам? О май гад! Аз съм нуждото от бързина, само знаеш, че не гледам имената. Оп, паднах. Спри бе. Пак ли доста биваме? Аз не знам нуждото дали то бива. Аз съм спал. Това бие гъс! Мазята чисто. Ох, пак някакъв моби. Майка за меня! Ох, видяхте. Мазен трол. Пак някакъв ме убива. Да ме убиват. О, да ще е. Ти ли ме убиве? Speed. Как? Опа! Каква злата, бе? Боби, каква злата? Няма натискай. Не разбрах, но... Няма натискай. Отпаднах. Там да се качвам. Аз съм на 5 последно място. Ох. Това ти ли беше, бе? Този ми е забил земята. Майко ми. Чакай, Боби, видях, че си написал. Чакай, че сега играя, като ме убият, че ти отговоря. Убиха те! Не бях аз! Честно.